А сега специално за вас, уважаеми зрители, осъществяваме връзка с Бургас, където е кандидата за народен представител от Коалиция Патриотичен фронт Християн Митев, който е водач на листата в Хасково и втори в многомандатния избирателен район в Бургас. Господин Митев, здравейте и благодаря, че сте с нас. През последните няколко дни имаше съобщения в медиите, а също така и някои полицейски акции, които повдигнаха въпроса, честни ли ще бъдат изборите на 14 ноември за президент и Народно събрание, или ще бъдат по някакъв начин опорочени, купени, манипулирани. Как мислите вие? Проблемът по отношение на честността на изборите за мен няма да дойде от това, че имаме разкрити схеми за купуване на гласове. Това не е някаква нова практика, която се появила през тази година или през последните 10 години. За съжаление, това е практика още от началото на демократичните промени, от 90-та година, като е минало през различни форми, от пряко купуване на гласовете с пари, през предоставяне на хранителни продукти, на различни други стимули от материален характер, за да може избирателите да упражнят своето право на глас, но контролирано за определен политически субект, който участва в изборите. За мен проблемът с честността идва по-скоро от машинното гласуване и от решението на Върховния административен съд тази седмица, който постанови, че може да има контролно преброяване на разписките, които се подават от избирателя, след като той завърши гласуването, и сверяване с крайния резултат, който машината ще предостави в края на изборния ден, но на практика тези сверявания няма да бъдат включвани в и да се отразят на крайния изборен резултат, което означава, че практически те са безпредметни и надали някой ще тръгне да ги прави, след като са само пожелателни, а не задължителни, и няма да по никакъв начин да се отразят на крайния резултат от вота, който безспорно за мен хвърля сянка върху това доколко този изборен процес ще бъде легитимен. В края на краищата нека да бъдем максимално откровени. Не всички машини се сертифицират. Сертифицират са определен процент от тях. Мисля, че около 10%, ако не се лъжа. Останалите машини се приемат, че са отговарящи на изискванията и че техния софтуер съответно е коректно съставен, коректно програмиран. За съжаление, пак казвам, ние нямаме сертифициране на всяка една машина, така че да сме сигурни, че няма да има промени в този софтуер. Никой не ни дава такива гаранции, нито Централната избирателна комисия, нито който и да е друг държавен орган. И в този смисъл, и след решението на Върховния административен съд, смятам, че всеки има пълното основание да се съмнява в резултатите от изборите, каквито и да са те. Нека да кажем на нашите зрители, защото те може би не са запознати изцяло. Когато се гласува на машината, избирателят дава своя вот там, като натиска определените пространства или места, където е упомената партията, за която иска да гласува. А след това от самата машина излиза едно листче или листчета, които той трябва да постави в специална урна. И сега решението на административния съд е, че единството нещо, което ще се взима под внимание, е общият лист за всички гласували през деня, след обявяване края на работния ден, който излиза от същата тази машина. А тези малки листчета, които получава избирателя, те не важат. Така ли да разбираме, или се обърках нещо? Не, че не важат, но те няма да бъдат преброявани, няма да бъдат сверявани. Тоест ние няма как да разберем дали машината отчита вярно всеки един глас, подаден за съответна партия или коалиция и за съответен кандидат в парламентарния вот, когато се гласува преференциално. И на практика ще трябва да се доверите на това, което в края на деня машината ще извади като резултат. Дали то ще съответства
на вота, който са подавали през деня избирателите в съответната секция, това според мен никой не може да ви каже. Вие трябва на доверие да приемете, че машината е изправна, софтуера е съответно сертифициран, правилно е нагласен, без да дава грешки, без да дава предимства за едни или съответно отрицателни резултати за други. Всичко трябва да се гради на чисто доверие, без някакви особени доказателства в посока на това, че това са наистина реалните данни. Да, разбира се, избирателя ще види в разписката, че вота му е отчетен правилно и в края преди гласуването знаете, че в машината, на екрана на машината се изписва съответно за кого сте гласувал и дали вие потвърждавате този вот и ако имате някакъв пропуск, евентуално да може да го коригирате, но тази разписка, въпросът е дали след това в крайния резултат, който ще бъде разпечатан от машината, ще съответства на всички подадени от избирателите в тази секция гласове. А как ще коментирате новините в медиите, че кметицата на Симеоновград и нейното семейство са били задържани с голяма сума пари и избирателни списъци с имена, ЕГН-т и така нататък? В крайна сметка, именно Националния фронт спасение на България в Народното събрание най-много държеше да се криминализира още повече, да се задълбочат наказанията за купуване на гласове. В тази насока, какви са вашите коментари? Да, действително, през 2015-2016 година тогава Коалиция Патриотичен фронт, от която основна част беше Националния фронт за спасение на България, както и при тези избори, внесе промени в наказателния кодекс, с които се увеличи наказанието за купуване и продаване на гласове, като се предвиди над 5 години лишаване от свобода, което пък от друга страна е условие да могат да бъдат използвани специални разузнавателни средства. И тук е място да уточним, че в процесът на доказване на това престъпление, купуване и продаване на гласове, обикновено, за да бъде то ефективен, се използват именно и трябва да се използват специални разузнавателни средства. Иначе много трудно бихте могли да докажете извършването на това деяние. Това увеличаване на наказанията от една страна позволи да се използват специални разузнавателни средства, тъй като те се използват само за престъпления, за които се предвижда наказание лишаване от свобода над 5 години. От друга страна има съответно както превенционен ефект, така и съответният ефект на показване на волята на държавата за това да се справи с това порочно явление и всеки би следвало да знае, че ако извършва подобно деяние, съответно ще следва и едно много сериозно наказание, каквото е наказанието лишаване от свобода и този един доста продължителен период над 5 години. Като това се отнася както за тези, които предлагат гласа си на така наречените купувачи, така и за самите купувачи. Тези случаи, на които останахме свидетели в тази седмица, те първа следва да бъдат повдигнати обвинения, да бъдат доказани тези обвинения в съда и съответно да бъдат постановени присъди, ако тези обвинения, пак казвам, бъдат доказани. Ще спомена само, че ние нееднократно през годините сме подавали сигнали за купуване на гласове. Тогава, като че ли те бяха оставени без внимание, не се образуваха съответно наказателни производства, бяха неглижирани. Явно, и пак казвам за огромно съжаление, като че ли дейността по разследване и преследване на тези удотливи деяния в обществото се случват тогава, когато имаме смяната на едно управление с друго, който не би следвало да е така, би следвало, независимо кой е на власт, тези престъпления да бъдат преследвани с цялата строгост на закона. Да, господин Митев, ако погледнете сега общата картина за предстоящите парламентарни и президентски избори, вие какви притеснения имате относно този вот, като общо така цяло погледнато? Аз изразих част от притесненията, свързани с машинното гласуване. Да се надяваме, че няма да има опити
да бъде изкривяван резултата на вота, който и както е подаден от българските граждани. Притесненията са ми, както и на всеки един българин, за това, че отново, виждайки политическите страсти и конфронтация, най-вероятно има опасност да не бъде отново съставено правителство и да се наложи в най-тежките зимни условия ние да се занимаваме с произвеждане на нови парламентарни избори. Така че се надявам това да не се случи. Ако ние получим доверието на българските избиратели, ще работим в следващото народно събрание за избор на правителство, което да е редовно и което да носи политическа отговорност за управлението на страната, разбира се, без участието на антибългарската бизнес партия ДПС. Вие сте водач на листата в Хасково и втори в Бургас. Какво е вашето послание конкретно към жителите на областта Хасково и Бургаска област? Какво бихте искали да кажете сега, една седмица преди вота, на тези хора? Това, което бих им казал, е да премислят внимателно на до 14 ноември за кого ще гласуват, защото техният избор съответно ще определи и техният живот в бъдеще време, включително по въпроса дали ще има стабилно управление, дали това управление ще подходи с грижа за техните доходи, за тяхното бъдеще, дали ще успее да предприеме мерки, които са адекватни на разразяващата се в момента COVID-криза, дали по някакъв начин ще успее да компенсира галопиращите цени на електрическата енергия, които повличат и останалите цени на стоки и услуги от първа необходимост. Ние в това отношение предлагаме една ясна програма и ясни мерки, като, например, намаляването на данък добавена стойност на 5% на сметките за ток, както за гражданите, така и за бизнеса. Предвиждаме ваучери в размер на 150 лева за пенсионерите и социално слабите наши съграждани, които не могат да погасяват тези сметки към съответните електроразпределителни дружества. Предвиждаме също така механизъм за разсрочване на задълженията специално през отоплителния период и също така предвиждаме и съответно забрана за спиране на електроподаването през този период, така че да не се стига до там да имаме наши сънародници, които да бъдат буквално на студено през зимните месеци. Също така можем да посочим и в дългосрочен план нашите предложения за преизчисляване на всички пенсии, увеличаване на минималната пенсия до нивото на минималната работна заплата, което да стимулира и всички работещи към момента да се осигуряват на своите реални доходи, знаейки, че след това няма да получават мизерния пенсии с адекватен размер, премахване тавана на пенсиите. И мерки в посока като цяло на повишаване на доходите и на социалната сигурност на българските граждани и едно предвидимо управление, което да се справи и да решава проблемите на страната, а не това, на което сме свидетели в момента. Бягане от отговорност, хаотични действия, усещане за непредвидимост. Всеки ден виждате, че се променят заповедите, свързани с овладяване на пандемията. Имаме едни неадекватни действия от страна на служебния министър на здравеопазването, но това трябва да се сложи край и това може да стане на 14 ноември с избора на номер 4 в интегралната бюлетина за избор на народни представители и не по-малко важното, а именно избиране на номер 4 и в бюлетината за президент и вице-президент, като призовавам всички граждани и на двете области и на цялата страна да изберат нашия достоен кандидат, господин Валери Симеонов, който е доказал не на думи, а на дела, че каквото поеме като ангажимент го изпълнява и стана лице на
патриотизма, който е реален, патриотизма на действията, прагматичният патриотизъм. Искате да кажете, че ако когато Валери Симеонов стане президент и вие влезете в Народното събрание, това означава, че в парламента ще има една по-стабилна може да се каже предвидлива политика, по-балансирана, по-умна. Така ли, така ли да разбирам вашите думи, че налага се коалицията Патриотичен фронт да е в Народното събрание, а Валери Симеонов да е президент? Защо? Защото ние сме доказали през годините, че можем да водим диалог с всички, че не горим мостови, не всяваме разделение, а успяваме да обединим различни гледни точки. Това сме го доказали в един 8-партиен парламент, какъвто беше 43-то Народно събрание. Доказали сме го и в доста изострената понякога атмосфера в 44-то Народно събрание. Валери Симеонов като председател на Тристранния съвет по социални въпроси, където знаете, че се сблъскват едни непримирими позиции на синдикати, на работодатели, на държавата в лицето на министъра на труда и социалните политики, министъра на финансите, е успявал да постигне забележително съгласие и решение по тежки за страната и за всички граждани теми. Смятам, че като президент би могъл именно тези негови добри практики да бъдат приложени, за да може да се преодолее това в момента състояние на силно разделение и противопоставяне, което го има както в политическия живот, така и в обществото като цяло. Може би допълнителните теми, върху които ще работите в Народното събрание и Валери Симеонов като президент, това са миграционния натиск по границите, НФСБ, доколкото си спомням, бе армията да се включи по опазването на нашата южна граница, мерките за овладяване на цените на тока, на газта, на електроенергията, на топлофикация. Още е по-така човешка социална политика. Това ли е в основата на вашето отношение към избирателите? Да, това са част от акцентите. Имайте предвид, че ако миналата кампания ние говорихме за дългосрочни политики в всяка една сфера на обществения живот, в тази, за съжаление, поради некадърното управление до този момент на президента Радев, се налага на практика да говорим за спасителни мерки, за оцеляване на нашите съграждани през зимния период, вместо да говорим за някакви по-дългосрочни мерки и политики. Ние, разбира се, в нашата програма сме предвидели и такива, но смятам, че дневният ред на обществото е именно това, което вие казахте. Мерки за справяне с високата инфлация, с високите цени на токи, на стоки от първа необходимост, справянето с пандемията, ускоряване на вакцинационния процес. Не знам дали наблюдавате, но този темп на вакцинация, който беше първоначално от около 25-30 хиляди вакциниращи се на ден след въвеждане на зелени сертификати, бавно и сигурно започва да спада и да се установява на едни доста по-ниски нива. Т.е. явно, че трябва да има засилване на кампанията. И буквално в края на преданието, извинявам се, че прекъсвам го, Симитев. Извинявам се, че прекъсвам. Понеже свърша преданието. Просто отправете едно финално послание за днешното предаване в едно изречение към вашите избиратели. В едно изречение гласувайте на 14 ноември с номер 4 в бюлетините за президенти, вице-президенти, за народни представители, за Коалиция Патриотичен фронт, която поставя България над всичко. Благодаря ви, господин Митев. Аз ви пожелавам успех личен и на вашата политическа формация. Скъпи зрители, така завършва предаването. Купуването и продаването на гласове – престъпление.